се помолим за това място и за Божиите раби Илиян, Виктор, Никола, Николай, Кристиян, Петър, Петър, Янаки, Славомир, Радо, Владо, Десислав, Роналд, Станислав, Георги, Станислав, Атанас, Илко, Траян, Атанас, Антон, Красимир и Живко, за тяхното духовно и телесно здраве, за спасението на техните души и за техния успех на Господа да се помолим, за високопреосвещеният наш митрополит Йоан, за честното свещенство, за дяконството в Христа, за целият църковен клир и за народа на Господа да се помолим, за да се освети тая вода, чрез силата, действието и слизането на Светия Дух, на Господа да се помолим, за да слезе върху тая вода очистителното действие на свръхестествената Троица, на Господа да се помолим, за да бъде тая вода лечителна за душите и телата и прогонваща всяка съпротивителна сила, на Господа да се помолим, като поменем заедно с всички свети и пресвятата, пречиста, преблагословенна, славна наша Владичица Богородица и Пресна Дева Мария, нека сами себе си един други и целият си живот на Христа Бога да отдадем, защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Боже великославни, който правиш безброй чудеса, дойди сега, Владико, при рабите си, които стоят тук и ти се молят, и прати Светия Твой Дух и освети тая вода. И дай на приемащите Твои раби Илиян, Виктор, Никола, Николай, Кристиян, Петър, Петър, Янаки, Славомир, Радо, Владо, Десислав, Роналд, Станислав, Георги, Станислав, Атанас, Илко, Траян, Атанас, Антон, Красимир и Живко. Примахване на страданията, прошка на греховете, изцеление от болки и освобождаване от всяко зло, а тъй също затвърдяване и освещаване на това място, очистване от всяка сквернота и прогонване дяволското коварство. Защото е благословено и прославено пречестното и великолепно Твое име, на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Мир на всички вас. Преклонете главите си пред Господа. Господи, Ти, който благоволи да се кръстиш в река Йордан и да осветиш водата, наклони ухото си, чуй ни и благослови всички нас, които чрез прекланянето на своята глава ознаменуваме нашата покорност. Удостойни чрез причащаването с тая вода да се изпълним с Твоето освещение и да бъде то за нас, Господи, за здраве на душата и тялото. Защото Ти си нашето освещение и на Тебе въздаваме слава, благодарение и поклонение с безначалния Твой Отец, при светия благ и животворящ Твой Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на сопротивния даруяй и Твое сохраняй крестом Твоим жителством. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на сопротивния даруяй и Твое сохраняй крестом Твоим жителством. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на сопротивния даруяй и Твое сохраняй крестом Твоим жителством. Христос, нашият истински Бог, който благоизволи да се кръсти в река Йордан от свети Йоан Кръстител, по молитвите на своята си пречиста майка и на всички свои светии, да ни спаси и помилва, защото е благ и човеколюбец. Амин.
по молитвите на светите наши отци, Господи Исусе Христе Боже наш, помилуй нас. Амин. Амин.